Тайнствените земи на царе и царици властвали по тези приказни места, където природата щедро изсипала благата си, все още гордо носи своята корона една непреходна царица – царица Роза Дамасцена. Нейно величество Розата, разположила се в това магично място, разпръсква своя омаян аромат и привлича отблизо и далеч, запленени от нейните свойства малки и пораснали, да й се насладят и докосвайки я нежно, да й помогнат да се превърне в безценен дар. Година след година, столетия вече, трудолюбиви ръце превръщат с много любов уханното цвете в магично розово масло, което разнася по цял свят истории за плодородни земи, красиви планини и равнини, от малко райско кътче на нашата магнетична родина България. Вълшебно е да усетиш утрената роса между пръстите си, заедно с нежните листенца на розата. Нужна е воля за себеотдаване, за да не усещаш липсата на сън в ранното утро, да няма значение умората, нито влагата пропила се в тялото ти, а само искреното желание и осъзнатия избор да дадеш време и енергия, за да участваш в истинската магия от началото до края. С подкрепата на Национална програма за младежта 2016-2020 на Министерство на младежта и спорта, Фондация Европейско бъдеще реализира проект Вход доброволец. Този необичайен по своята същност проект има една основна цел – да обучи млади хора за изграждане на нови знания и умения за социална активност в сферата на доброволчеството. В хода на проекта бяха организирани безкрайно интересни за тях обучение и форум и участваха в създаването на наръчник на доброволец. Младежите бяха обучени и запознати с различни форми на доброволчество и имаха възможността да участват в едно от най-вълнуващите за всеки българин преживявания – събирането на цвят от маслодайната роза Дамасцена, символът на България. Те се включиха в кампании за Розобер, организирани от Съюза на транспортните синдикати в България и Чета Родана, и имаха изключителния шанс да се докоснат до вълшебния аромат на уханното и нежно цвете и цялата магия около събирането му. Благодарение на проект Вход доброволец, много млади хора приеха доброволчеството за своя кауза и пожелаха да се превърнат в истински пазители на традициите в Розовата долина.